Следващата точка, която ние ще разгледаме, това са така наречените екстрасенси. Това са обикновени окултисти, които уж лекували с биотокове, електромагнитни полета и космически лъчи. Биотокове има всеки човек. Електромагнитни полета има също. Но те не могат да бъдат ръководени и командвани, така че човек да получи изцеление от тумори, раци, Паркинсон и други неизлечими болести. Екстрасенсите твърдат, че те работят и те лекуват с биополетата и биотоковете, които се намират в ръцете. Разговарях с една екстрасенска, която е завършила такъв курс за екстрасенси в Пловдив. Техният учител, руснак по народност, им казал: ако бъдете нападнати и натоварени, не се чудете какво да правите, започнете да се молите. А тя попитала: на кого да се молиме? А той казал: как на кого? На духовете. На какви духове, попитала тази жена? Нали се касае въпроса за биополета, биотокове и различни енергии? А той отговорил: никакви биополета и биоенергии. Това е за онези, които не знаят истината. Ние вършиме тия чудеса чрез падналите ангели, чрез духовете. Това е истината за екстрасенсите. Не се заблуждавайте, не се лъжете. Свидетел съм на друга екстрасенска, която съсипа дома си, съсипа живота на дъщеря си, няколко катастрофи в живота й, и когато разговарях с нея, тя ме попита: ще се молиш ли за мене? Аз отговорих: ако се откажеш от окултната си дейност. Тя ми отговори, че не може да се откаже от тая дейност, явно защото печелише пари. И наскоро след това прочетах в един вестник, че тази известна екстрасенска внезапно е починала. Жалко за такива хора. Не се мамете, не се лъжете, не тичайте при екстрасенси. Тук в НДК-то се провали Кашпировски на времето, а един руски монах и учител и лекар, дори началник на една детска клиника в Москва, заявява: след всеки сеанс по телевизията на Кашпировски, детската болница, психическа клиника се пълни с депресирани деца. Драги родители, не дейте да водите децата си при екстрасенсии, защото ще ги натоварите с паднали ангели и с дяволи, които ще започнат да им говорят, да ги тормозят, да ги лъжат и изобщо да ги депресират. Но нашия народ не знае това и вярва на екстрасенсите. Когато учителите предлагат на родителите
Искате ли да се въведе вероучение в детските училища? Те реагират и казват, не, не искаме нашите деца да вярват в Бога. Тоест, тези родители не искат децата им да имат духовна защита. И рано или късно те ще попаднат в лапите на дявола. Те желаят техните деца да учат за магьосничество, да бъдат последователи на Хари Потър и други подобни игри, които никак не са безобидни. За тези магнити, космически и не знам какви други лъчи и лъчения, има в древните религии, в ученията и на пантеистите, че всяко цвете, всяко дърво, всяко растение излъчва, има някакви лъчения и тези лъчи могат да изцеряват различни болести. Така, например, веднъж като бяхме на Кръстова гора, видяхме много наши сънародници да се хванали за корените на едно дърво и стискаха корените, а една сестра им се присмя и каза, сигурно тия хора след малко ще светнат толкова енергия, ще измучат от корените на този дъб. Пантеизъм. Лъжливо учение. Брат Кирил Йотов ми разказа, че като бил студент в Швейцария, го завели в една такава църква на теософи. След като свършила беседата, те отишли в мазето под църквата. Там имало един корен от дъб и всички се наловили за корените и стискали корените, за да се заредат с енергия. Безумни и слепи водачи на слепци. Малко ли е енергията, която Бог ни дава чрез своя животворящ дух, ами сте тръгнали да търсите енергия от дърветата? Друга лъжа е багетите. Хората, които се занимават с багети, вярват, че когато багетите подскочат от ръцете им, тогава се пресичат някакви магнитни линии и точно отдолу по тях се намира вода или съкровище. След това опъват една рулетка, тръгват по рулетката и където багетите реагират, на такава дълбочина е водата или съкровището. Почват да копаят и се оказва, че това е истина. Но аз ги питам, как могат силовите линии да познават деленията на рулетката? Как познават деленията на рулетката? Явно това е един предсказвателен дух, който ги мами и тези хора постоянно се оплакват от главоболия, от депресии. Същото е историята и с меренето на кръвното с сантиметър и пръстен или игла. Опъват сантиметъра по ръката си, тръгват с пръстена и където показва сантиметъра, се оказва, че е толкова кръвното налягане. Мерят го с уреда и се оказва, че е вярно. Какво толкова чудно има? Може ли иглата, може ли силовите линии, може ли биотоковете да четат цифрите по сантиметъра? Защо не се замислите, хора пленени от дявола? Защо не се замислите? Получих едно писмо от един такъв, който издирва вода в района на град Варна и той ми каза, ти заблуждаваш хората в този мирен договор. Знаеш ли, че Авраам, Исак и Яков са намирали по този начин кладенци в Ханаанската земя? Никъде няма никаква информация Авраам, Исак и Яков да са намирали водата по този начин. Но този човек след това ми писа едно писмо, в което искаше прошка, защото беше паднал в един кладенец и беше си почупил ръцете.
след като със същите тия ръце е търсил откриването на вода. Един ден един мой приятел се оплака от главоболие, от депресия. Тъй като той беше геолог по професия, попита го да не би да се занимава и с тая дейност. А той каза, да, занимавам се. Можеш ли да се откажеш от нея? Не, не мога, защото вече съм свързан с много хора, познават ме големци и аз откривам вода по вилите им. А ако се молиме за тебе, би ли се отказал от този, който открива водата? Тогава да, бих се отказал. Той се отказа. Молихме се за него и той изповяда на нашето молитвено събрание. Огромен товар се свлече от плещите ми. Беше много радостен, изпрати ме до вкъщи, но пред вратата на хода ни, когато се разделихме, той извика, стой! Какво има? И нещо ми говори. Какво ти говори? И чух глас, който ми каза, ти се отказа от мен, но сега ще искаш да познаваш къде има вода и няма да можеш. Е, драги зрители, може ли силовите линии и биотоковете да говорят на чист български език? Не разбирате ли, че това е един предсказвателен дух? Бягайте от тия лъжи. На времето един съветски академик беше се изказал в едно интервю в едно списание, че не могат човешките биотокове да изцеряват, да изгарят тумори и раци, защото са с много малки стойности. Когато казах това на един служител от милицията, той ми отговори. Той като е академик, там много знае. Аз си помислих, е, ти като си милиционер, та че ли повече знаеш от академика? Този човек ми предложи да ми помагат, да ми дадат литература, ако аз се съгласа да кажа, че аз лекувам болните с биотокове и с биоенергии. Но аз знаех, че тогава нито един болен няма да оздравее. Наскоро по онова време беше изцерена Савка Шипкова, доктор Савка Шипкова, съпруга на генерал Шипков, от рак на белия дроб, и Цветанка Харизанова от село Герман, рак на стомаха. Те знаеха това и искаха да ме накарат аз да кажа, че аз съм ги изцерил с биотокове. Драги зрители, искам да ви кажа, не се мамете и не се лъжете, че човек изцерява по този начин. Че човека е чудотворец. Човека е просто един инструмент. Бог е който изцерява. Божията сила е която изцерява. Божият дух е който развързва, освобождава и изцерява. А човека какво прави? Един високоговорител, който изговаря думите. Но централата е на друго място. Горе. Пред престола на Бога. Тук също искам да ви предупредя за различните магнитни гривни, наколенки и други медни елементи. Има такива, които спът на възглавници, в които има медни шини или на душети с медни шини. Резултата е плачевен. Не се заблуждавайте. Наистина, магнитните гривни може да привлечат кръвта към тази част на тялото. Защото в кръвта има желязо, желязото се привлича от магнита. Но като се насища една част на тялото с много кръв, какво става? Разстройство в кръвоносната система. И след това идват други болести и заболявания.
Ако е требало човек да носи магнити по ръцете и краката си, Бог щял да му направи магнити и щял да му сложи едни гривни по ръцете и краката, така че той да бъде здрав. Вярата в тия изцеление също води хората към заблуди. И така, има силови линии, има биотокове, има електрически токове, има магнити, но те не се ръководят от човеците чрез думите или действията на ръцете и пръстите им. И тези сили не могат да изцеряват болни от рак. Не може един човек, който извършил смъртни грехове, убивал е невинни хора, и да си въобразява, че като сложат на гърба му един космодиск или една гривна на ръката му, той ще бъде изцерен. Не се заблуждавайте. Пътя на изцелението е покаяние. Имах колеги, които отидаха в банки да учат езици в системата на доктор Лозанов чрез хипноза. Върнаха се с проблеми. Някои от тях беха научили английски език, но се оплакваха от главоболия, от депресии. Може да се научи език по този начин. Какво е това? Какво е хипнозата? Омайвания, записани в Библията. Да се не намира такъв, който се занимава с омайвания. За съжаление, медицината използва хипнозата за лечение. Но нима това е лечение? Възможно ли е да се извлечат известни знания в човека чрез хипноза, за да може той хипнотизирания да каже истината. Възможно е да се извлечат различни истини и знания, но е възможно и да попаднат на заблуда. Защото не винаги, но понякога в хипнозата действа такъв хипнотичен дух. Много често хипнотизаторът не е нищо друго, освен един медиум. И особено, когато се касае за масови хипнотизации, в които директно се намесва Сатана. Затова бягайте от такава дейност. Отречете се, ако сте изучавали чужди езици чрез хипноза, защото ще имате проблеми. Вие отваряте вратичка да се промъкне един такъв предсказвателен дух, който да ви научи на много неща. Има такива случаи, когато хора чрез такъв дух са научавали наизуст Библията. Но когато църквата започне да се моли за такива хора, те забравят Библията и не могат да цитират нито един стих. Това е често явление, когато такъв човек, който е научил наизуст или мисли, че говори Бог, чрез него го прекъснеш, той изведнъж се стъписва и забравя всичко. И това означава, че не той, а зъл дух говори в устата му и чрез устата му цитира известни учители или гуровци, или Библията, или Корана. Бог не иска така да учиме езици чрез помощта на падналите ангели.
Един строителен работник ми разказа, че е ремонтирал. Некъв ремонт е правил на мистер Сенко и когато свършил ремонт, отишъл при него и казал: Сенко, плащай. А той му отговорил: не знаеш ли, че мога да те хипнотизирам и не само парите ти, но да те накарам и гол да се съблечеш. Този строител обаче му отговорил: Сенко, това с мен няма да стане, защото аз чета Библията. Когато чул думата Библията, Сенко извадил парите, дал му парите и казал: махай се, заминавай от тук. Наистина, на теб нищо не мога да ти сторя. Ние знаеме какво се случи с Каспировски в НДК-то, когато маса хора влезнаха там с по 30 лева вход. Една група християни се молеха отстрани на НДК-то и Кашпировски се провали. Преди няколко години дойде Дейвид Копърфилд, който се опита да хипнотизира също зрителите в зала 1. Като щеше да им покаже как ще хвърчи залата, но нищо не се получи и той паднал и също се провалил. Защо? Защото една група християни отвънка се молеха: Господи, смъмри този демон, нищо да не може да направи. Разбирате ли, че това е духовна война и ония, които се занимават с хипноза, действително са от другата страна на християните, от другата страна на барикадата. Бягайте от хипнозата и не си играйте с нея. Макар че в медицината използват понякога да погалят по главата, по рамената, по гърба, за да освободят някой депресиран човек. Без да си дават сметка тези лекари, че в действителност те освобождават човека от едно демонично присъствие. Ако, разбира се, тези лекари са вярващи. Но ако не са вярващи, може самите те да се натоварат. Не случайно в психиатрите, чувал съм, дали е така, не знам, лекарите ги сменяват на 4-5 години, защото самите лекари чувстват депресиите и атаките на тъмните сили, които измъчват депресираните болни. Защо само лекарите в психиатрите се натоварват, а не се натоварват и другите лекари? Защото това е духовна война. Защо, ако един болен с изгорен крак отиде при лекаря и лекаря не се получи рана и на неговия крак? Защото там проблема е физиологически, а при психично болните е духовен. И точно това е грешката на нашата медицина, материалистическа медицина, която си въобразява, че заболяването на душите на хората представлява физиологически проблем. Може и от физиологически проблем, от удар, от някакво тумор в главата или нещо друго, но 90% от тези заболявания са на душевна основа. Някога ги наричаха душевни болести. Но понеже атеистите решиха, че човек няма душа, нарекоха ги психически болници. Болни. Ами, че психо е душа, само че на гръцки. Тоест, чрез гръцката дума да се скрие истината. Не може да се скрие, господа. Тези хора са душевно болни. Един вярващ християнин не му е мястото при окултисти, спиритисти, гадатели. И затова е необходимо да се прекъсне всяка връзка, всяка окултна връзка с тях. Защото връзката с тях, дори разговора по телефона може да ви натовари и да получите депресии. Библията категорично предупреждава: лошото общество разваля добрите нрави. А народа казва: с какъвто се събереш, такъв ще станеш. Затова трябва християнина да каже: отричам се от всяка демонична връзка, откъдето и да идва тя, защото понякога
Тази демонична връзка може да идва от баба, от дядо, от татко, от мама и ние сме свидетели сега на двама християни, брат и сестра, които беха прекрасни християни. Техният баща беше окултист. Те не обърнаха внимание, не прекъснаха връзката с баща си. Когато той почина, сега те имат проблеми. Те са атакувани от падналите ангели. Трудно е, защото тези хора са обичали баща си, но не са били достатъчно твърди да му кажат: «Татко, ти си слуга на дявола. Ако не престанеш, ще отидеш пред дяволите». В много семейства има проблеми точно по тая причина. Има хора, които казват, че вярват в Бога, ходят на църква, пават свещи, кръстат се, спазват някакви ритуали, но в същото време се занимават с чародейство. Занимават се с магиосничество. Когато знаете, че такъв ваш близък се занимава с такива неща, трябва категорично да го предупредите, че той вреди на себе си, но вреди и на вас. Той ще навреди и на внуците си, ако вие не отстраните децата и внуците си от такъв човек. Когато се отстраните от него, вие му помагате. Когато се препирате с него, вие му пречите той да се покае. Затова именно Господ Исус Христос казва: който обича баща или майка, или сестра, или брат повече от мене, не е достоен за мен. Затова Бог каза на Авраам: излез от дома на баща си. Затова казва на някои християни: излез от дома на баща ти и майка ти. Защото много майки се занимават с чародейство. И аз съм свидетел на такива майки, които твърдат, че са християни, че имат духовна пълнота и непрестанно бърборят и хулят и клеветят снахите си, или синовете си, или дъщерите си, като ги наричат с нецензурни думи. Тук искам да предупреда такива родители, такива майки и бащи. Нечестието на дъщерите ви не е ваша чест. Нечестието на синовете ви не е ваша чест. Нечестието на снахите ви не е ваша чест. Затова смирете се пред Господа и спрете да кълнете, а започнете да благославяте. Защото когато кълнете снаха си, вие кълнете сина ви, понеже те са една плът. Когато кълнете зет си, вие кълнете дъщеря си, защото са една плът. А такова поведение, да искате да бъде вашата воля в семейството на сина ви, на дъщеря ви, на внука ви, Библията го нарича чародейство. И това чародейство се осъжда от Бога. Защото вие не искате да бъде Божията воля в техния живот, а вашата воля. Свидетели сме, драги зрители, на такива семейства, които се разбиват, които получават различни проклятия поради ината на свекървата, на снахата, на свекъра. И затова ви дадох този пример с тези двама християни, дъщеря и син на един окултист. Те не се отделиха от баща си. Останаха при него. Той почина и сега те имат проблеми и страдат. Когато се касае въпроса за Бога или дявола, не може да избираме нито родители, нито възлюблени, нито мъже, нито жени. Бог на първо място, после мъжа, после жената, после децата.
Господ Исус Христос казва, че деня има 12 часа, през които часове ние трябва да вършим всичката си работа, а останалото време е за сън. Но много хора са обърнали нещата и вършат работата си през нощта, когато е времето на тъмнината, посещават дискотеки, барове, публични домове, където се разпускат спирачките, моралните спирачки на човека и той върши гнусоти и безобразие. Там в тези барове и дискотеки се свири и се пропагандира една сатанинска музика, която подкамва хората да се поклонят на Сатана, да се разкрепостят, да намразят Библията, да се освободят от робството на Бога и Неговия закон и да вършат каквото си искат. Християнина категорично трябва да се откаже от такава дейност. Тук трябва да ви кажа, че и по много евангелски църкви се промъкват такива хора, танци, музика, песните са с християнски думи, но с сатанинска музика. В правилата на църквата, решение на Вселенските събори, е забранено, има такова решение, не си спомням на кой Вселенски събор беше, ако не се лъжа на шестия, забранява се да се играят хора и танци на всяко място, на което се извършва богослужение в името на Триединния Бог. А това решение е взето от епископите на тогавашната църква, защото в църквите са се промъкнали хора и танци, които са се играли по времето на Бога на виното Диониси и лека по лека са се промъкнали и в църквата. А тези съвременни танци се изпълняват под дискотеките на различните сатанински музикални групи, които приканват слушателите и присъстващите да се поклонят на Сатана. Не може същата музика да се изпълнява в Христовата църква, и затова мнозина са болни и страдат напоследък от депресии и се оплакват от насилието на дявола, защото макар и да не знаят, танцуват и играят на място, на което се произнася името на живия Бог. По баровете, по дискотеките, по публични домове, по някои ресторанти се свири направо директно сатанинска музика и се прославя или дявола, или неговите служители, или пък някой човек се прославя до небесата. Но никъде в тия заведения не се прославя Бога. За ревностните християни мястото им не е там. За съжаление, напоследък, същата музика, същия ритъм се промъква и в евангелските църкви, особено така наречените харизматични църкви. Думата харизма значи подарък, т.е. църкви, в които действат Божиите дарби, дарбите на Святия Дух, и затова именно към тези църкви са насочени стрелите на лукави, който ги учи да нарушат тази заповед. И на мястото, където се проповядва Божието Слово и се произнасят молитви към всемогъщия Бог, да се играят разюздани танци и хора и ръченици. Каква е целта на това? На тия танци и игри? Целта е участниците да отворят вратичка и нечисти духове да ги осквернат. Разбира се, ние не сме против хората, ръченици и танците, но има си място за това нещо. Не на мястото, където се призовава живия Бог и се извършват
богослужение в името на Триединния Бог. През 2000 годишната история на християнството, литератори, музиканти, художници са прославяли Бога. Много хора са рисували различни картини с библейски сюжети. Такива опери са създадени, такива театрални постановки са създадени. И много хора са ми задавали въпроса, възможно ли е в изкуството, в музиката, да се прославя Бога. Разбира се, че е възможно. Но тук идва и въпроса на възможно ли е на рок-концертите да се прославя Бога. Гледах един филм, един африканец го поканили да изслуша хвалението в една евангелска църква и когато хвалението свършило, той казал: ритъмът на тази музика е същия, който ние в Африка използваме при вуду магия. Много често ритъма по рок-концертите е същия, както при водомагиите. Е, не може със същия ритъм да се призовава името на Бога, да се крещи по същия начин и да си въобразяваме, че хвалиме Бога. Бог няма нужда от такъв ритъм. Има различен ритъм при военната музика, при забавната музика и при религиозната музика. Хваленията трябва да се съобразяват с религиозната музика, която прославя, величае Бога, а не с военни маршове, нито с рок-концерти. И за да не стават грешки, Православната църква е забранила всякакъв музикален съпровод, като разчита само на вокалното изпълнение. Разбира се, ние нямаме право да ограничаваме католиците или протестантите да изпълняват една или друга музика, но ако искат Бог да чуе молитвите им, те трябва да изпълняват тази музика с страхопочитание, с благоговение. А ние не виждаме в рок-концертите такова страхопочитание и такова благоговение пред Бога. Не случайно в синагогите е написано на тоалтаря: помни пред кого стоиш. Помнят ли пред кого стоят изпълнителите на рок-концертите? Или считат, че може като забавляват слушателите и зрителите да угодят на Бога? Не сме против забавата, но нека всяко нещо да си знае място. Защото по този начин в църквите се промъква света, и не само света, но и дявола. Тази е причината, поради която някои хора в някои евангелски църкви са депресирани. Защото подценяват този ритъм. Сигурен съм, че в рок-концертите музикантите, изпълнителите и певците не изпълняват националния химн на България. Защото това е сериозна музика. Бех предупреден, че Сатана ще се опита да превърне църквата в естрадни театри,
За съжаление, трябва да признаем, че той има успех. Има успех. Много амвони се превърнаха в естрадни театри. Място за развлечение. Място за несериозна музика. Може би мнозина ще му укорят и ще кажат, да, но тези хора, които пеят по този начин и се веселят по този начин, те показват на Бога своята любов. Аз пък съм уверен, че пред Бога се стои с страхопочитание и благоговение. А такава музика показва, че тези хора нямат благоговение пред Бога. И особено ако танцуват рок и си въртат задните части пред Бога. Това ли иска Господ да види? Бихте ли отишли в президентството и да почнете да играете рок пред президента и да му кажете, по този начин, господин президент, ние искаме да те възхвалим. Нека всяка музика да си знае място. Наистина Бог действа чрез дарбите на Святия Дух с пророчески откровения, видения, съновидения и така нататък, но трябва да знаем, че Сатана също може да ни даде сън или видение. И затова ние не трябва да любопитстваме. Трябва да знаем, че любопитството води към грях. В Библията има един пример, когато Бог каза на Лот и на жена му и на дъщерите им да бягат от Содом и да не се обръщат назад. Но любопитството на Лотовата жена я накара да се обърне, за да види какво ще се случи, след като Бог е казал. И ние четем в Библията какво се случи пък с нея. Тя се превърна в един солен стълб. Много често любопитството е причина много хора да погубят душите си. От любопитство. От любопитство да отидат и да питат къде се намират душите на техните покойници. От любопитство да питат медиумите има ли задгробен живот. Даже един клисар, той е покоен сега, Горки е решил на един медиум да попита има ли Бог. Но тогава се е чул някакъв гръм, като че ли светкавица паднала в къщата му. Той блъснал масата, тя отишла до вратата, изгаснало електричеството и той изживял такъв ужас, че след това трябваше да се молиме за освобождаване от страхова невроза. Бягайте от любопитството. Тук искам да кажа, че наистина отначало пророците са наричани ясновици и днешните ясновици, които гадаят, които врачуват, които говорят с умрелите, се представят за същите ясновици и пророци. Някогашните ясновици и пророци нямат нищо общо с днешните ясновици. В Новия Завет нямаме ясновици. Имаме пророци. Имаме хора, които Бог ги употребява с дарбата пророчество. Затова, драги зрители, бягайте от окултното любопитство. То ще ви заведе в глуха линия и ще ви достави не удоволствие, не знания, а проблеми и страдания.
А знанията може да намерите в свещеното писание, в свещеното предание, в житията на светиите. И това знание, което слиза от небето, от Бога, то не прославя ясновидеца, гадателя, а прославя Бога. Запомнете го това. Не прославя дори пророка, евангелизатора, а прославя живия Бог. Казвам това, защото напоследък срещам много книги, които претендират да са духовни, но в тези книги ги няма Господ Исус Христос. Такива книги не са духовни. Те прославят човече. Научните познания в науката и тези хора, които Бог им дава, открива им тайните на творението, прославят също Бога. Напоследък има научни познания относно човешкия геном и тези учени доказват, че има наследствена обремененост, която може да достигне до 12 поколения. Ами то отдавна е казано в Библията. То отдавна е казано за това, че Бог ще накаже до четвърто поколение децата на уния, които го мразят. Така че, когато се правят такива научни открития, те обикновенно прославят Бога. Те не са против това, което Бог е казал или това, което Бог е сътворил. И истинските учени занемяват пред хармонията, пред страшно и чудно сътвореното човешко тяло или всичко това, което е сътворено в природата, в животните, в растенията, каква хармония има във всичко това. И всеки, който е искрен и следовател, трябва да признае, че всичкото творение е сътворено с много, много, много голяма мъдрост. А тази мъдрост идва от Бога. Трябва да поговорим и за магьосничеството. Библията се занимава с магьосниците. Твърди, че са слуги на дявола. Още по времето на Моисей. Египетските магьосници направиха чудеса. Тоест, магьосниците може да вършат чудеса. Но тези чудеса не са от Бога. Когато Моисей хвърли тоягата си, тя стана на змия. Но когато египетските магьосници хвърнаха тоягите си, и те станаха на змии. Само че змията, която беше се появила от тоягата на Моисей, погълна техните змии. И дойде време, когато те трябваше да кажат: това е Божие дело. Това ние не можем да сторим. Чудеса правят и индийските фокусници, и така наречените японски сокакаици, които също са окултисти. Чудеса може да правят и хипнотизатори, и различни медиуми, но е много важно какъв е източникът на чудото. Затова не се смайвайте, ако някой магьосник ви направи някакво чудо. В Библията е записано в 8 глава от Деяния на апостолите, че някой си Симон, влъхва или магьосник, правил чудеса и смайвал
жителите на Самария. Но когато дойдоха апостолите и видяха какво Бог върши чрез делата им на чудеса, изцерения, знамения, самият този Симон се покаял и поискал от апостолите да им дадат, да му дадат същата власт, която те имат чрез Бога, да върши чудеса и знамения, като им предложил пари. Апостол Петър обаче му отговаря: парите ти и ти с тех да се провалиш, защото помисли, че Божията дарба може да се купи с пари. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Магиосниците правят магии, разтурат магии за пари. Божиите служители не взимат пари за изцерението на болните. Господ Исус Христос е заповядал: даром сте получили, даром давайте. Тук искам да предупредя много наивни българи, които тичат при магиосници да им правят бели магии за любов. Наистина, тия магии действат. Но чрез кого? Чрез блуднически демони и бесове, които разпалват похотите на мъже и жената, които ги събират и които след като извършат греха, може един от друг да се отчуждат и да се намразят. Има такъв случай в Библията, когато един от синовете на Давид се влюби в сестра си, беше обладан от поход, докато я изнасили и след това я намрази. Резултата беше, че той беше убит. Разбира се, аз не казвам, че сина на Давид е бил магиосен, но явно, че той е бил обладан от такъв блуднически демон. Това знаят магиосниците. И те използват разни там екстрати от половите органи на мъжете и жените, за да ги смесват и да правят магиоснически дела и да пращат магиоснически демони и бесове при тия човеци. Искам да ви разкажа за един случай, който се е случило в град Кукуш. Един крачмар извикал една магиосница и платил голяма сума, за да накара едно младо момиче да се влюби в него и той да се ожени за нея. Но момичето знаело, че тази жена не е чиста работата и че се занимава с неща, които са забранени от Библията. Магиосницата й изпратила една ябълка. Подарила й една ябълка и казала: красиво момиче, заповяда и хъпни си тази ябълка. А момичето отговорило: добре, бабо, ще си я хапна след като си взема напор от църквата, ще се прибра вкъщи, тъй като не съм закусвала, и ще изям ябълката. Отишла у дома, разрезала ябълката и я дала на свинята. Свинята изяла ябълката, разчупила котъра, напуснала къщата и се отправила към кръчмата. Влезнала в кръчмата и започнала да скача срещу кръчмара. Кръчмара извикал магиосницата и казал: аз ти платих да омагиоса с момата, а не свинята. Разбирате ли какво се е случило? Горко на магиосниците, казва Библията. Те ще бъдат вън от небесното царство. Защото магиосниците се занимават с паднали ангели. Същите са и тия, които развалят магиите. А понякога са те са едни и същи. Едни правят магиите, след това отиват и казват: на вас ми е направено магия. Ще изпратим една
ясновидка, която ще ви каже къде е магията. Тя е закопана точно под крушата или черешата, ами те знаят къде е. Естествено, и ме питат някои вярващи сестри: ама брат Петре, откъде пък тя знае къде е точно закопана магията? Ами, нали тя е служила там? Как няма да знае? Дай 100 лева да ти разтура магията. Но някои искат много повече. Когато имате проблеми и дойдат и ви кажат, имате проблеми, защото ви е направена магия, не търсете такива ясновидци и ясновидки, които разтурат магии. Защото ще ви пленат и ще ви оберат и нищо няма да сторят. Бягайте от чародей, бягайте от магиосници, бягайте и от такива, които разтурат магии. Няма бяла и черна магия. Всяка магия е зла. Всяка магия води към зло. За съжаление, слушах и един много известен окултист, брат Томов, който по телевизията казва, че има магии за добро и има магии за зло. Няма такива магии, господин Томов. Има благословение от Бога и има проклятия. Това е истината. Търсите ли директна връзка с дявола, ще си навлечете проклятия. Потърсете живия Бог и ще наследите благословение. Дали един затворник е вързан с железни вериги или с златни и сребърни вериги, това няма значение. Той си е роб. Затова не се заблуждавайте. А и златните вериги, така наречените бели магии, водят към затвор. Вярата в талисманите е едно просто идолопоклонство. Затова не бива да се вярва на различни талисмани, на муски. И мога да кажа 2-3 думи за муските, защото са отварени и пред мен са отваряли араби муски. В някой от тях е записано: Сатана, освободи този човек, пък след смъртта душата му е твоя. Нима вие сте съгласни временно да бъдете освободен от тая болест, а душата ви след това да принадлежи на дявола. В други муски е записано, че сега ходжата отваря врата или прозорец в сърцето на това дете или на този човек, за да може да влезне духът на Муса, Моисей. И така, като влезне духа на Моисей в това същество, то ще бъде освободено и целено и пазено от болести и страдания. Трябва обаче да ви кажем, че въпреки големото ни уважение и почит на Моисей, великия законодател на човечеството, Моисей не може да влиза в сърцата на хората. Моисей е един Божий служител, който е служил на Бога през неговото си време и на голяма почет в небето. Той е верен негов служител, но той не е Божия дух. Виждате как се изместват нещата, измества се Божия дух, измества се Спасителя, за да бъде предложен друг път на спасение. Свидетел съм, че хората, които носят муски, когато бъде разкъсана муската, духовете, които ги обладават, се развилняват, почват да крещат, почват да пищат, да реват, да плачат, да молят. И
Когато им се заповяда в Христовото име, те напускат този човек. Явно е, че муската е свързана с някакъв дух. И този дух може временно да опази човека или да му помогне да го изцели от някаква болест или да го освободи, ако той е болестен дух, но за сметка на душата му. Нима бихте се съгласили на такъв компромис? Хазартният дух. Много хора са обладали от този хазартен дух и не могат да се освободят. Защо не могат да се освободят? Защото това е демон, който ги мами, който ги лъже, който постоянно ги лъже. Този хазартен дух започва с различни лотарии, тото и други неща, които изглеждат много невинни. Но в крайна сметка човек може да бъде обладан от такъв дух и след това да не може да бъде развързан. Затова, за да бъдем освободени и наистина свободни, християнина трябва да каже: отричам се от хазарта. Отричам се, защото Бог твърди, Словото Божие, Библията казва, че нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела. Има много хора, които могат да потвърдят, че Библията е вярна, ето тук в тези думи, които са получили пари от лотария, от тото и след това твърдат. Имам такива приятели, че никога през живота си не са извършили толкова много грехове, след като са спечелили тези пари от хазарт. Вече говорихме по този въпрос, но трябва само да обясня какво представлява. Това е една лозова или дървена пръчка, разклонена, или пък медни електроди, които, когато така наречения даровит лозоходец ходи по земята с тази пръчка и тя реагира, подскача в ръцете му без неговата воля, и той твърди, че точно това място има или вода, или съкровище, или манастир, или църква. И когато започнат да ровят, наистина откриват, че има такова нещо. Нито лозовата пръчка, нито дървената пръчка, нито електродите могат да видят къде какво е зарито и къде има вода и къде няма. Но по принцип църквата счита, че когато една църква или един манастир е изравнен със земята и е затрупан, то той е бил осквернен и затова Бог е допуснал да бъде съсипан. Като археологически паметник може да бъде, нали, разкрит, но не и на това място отново да бъде изградена църква или манастир. Истината е, вече говорихме по този въпрос, че лозоходът е медиум. И един предсказвателен дух го води и му показва къде се намира водата или съкровището и може да му каже точно на каква дълбочина е. А магнитните силови линии не могат да четат, нали, по деленията на рулетката, за да могат да ви кажат къде се намира съкровището. На същия принцип е и измерването на кръвното налягане с сантиметър и игла или пръстен.
Тук по същия начин вече говорихме за гадателите, но малко по-разширено обяснявам как хората влизат в демонична връзка, като призовават по този начин светии или паднали ангели, или наши покойници. Тази дейност е забранено от Бога и се нарича мъртво въпрошатели. Дали човека е светия, дали е мъченик, дали е... Не можем да го викаме по този начин. Това, което е записано тук, ви предупреждавам да не любопитствате и да не се опитвате, нали, да призовавате или свети, или мъченици, или наши покойници, защото това си е чист спиритизъм. Пред вратите на НДК ме спря един бивш кандидат президент, народен представител, който по същия начин гадаеше, извика ми и казва: брат Петре, искаш ли да попиташ, да зададеш някакъв въпрос на Тангра, на Бога направа българите? И аз казах: да, ще попитам нещо. Попитай го Тангра дали е Бог. И той го попита и казва: Тангра, ти Бог ли си? Но настана мълчание. Никакъв отговор. И той ми отговори: Тангра, мълчи. Това не е Тангра, брати и сестри. Това е дявол. Защо не каза, че е Бог? Защото този дявол щеше да отиде там в бездната, когато се опитва да се прави на Бог. Затова не си правете такива експерименти. Ще натоварите себе си, домовете си и семейството си. И тук искам да кажа за захарчето. Не само на захарче. Въобще окултистите гадаят на различни кристали. Захарчето представлява кристали. Много известната гледачка Ванга, така известната Вангелия Гущерова, когато някой отиде да му гледа или някой дойде да гледа на свой близък, този, на когото ще гледа, да е спал на захарче. И когато взима захарчето, обикновено казва: дошла е баба ви от този свят, дошъл е ваш близък покойник и иска да ви каже това или онова. Дейност забранена от Бога. Така че искам да ви предупреда: не се заблуждавайте, скъпи сънародници. Ванга беше мъртво въпрошателка, тя говореше с умрелите. Абсолютно забранена дейност от Бога. И чрез нейната дейност са били осквернени, както казва един архимандрит, повече от 1,5 милиона българи, които сега чувстват различни депресии, натоварвания, проблеми, нервни отклонения, психически отклонения, именно чрез това гадание. Престанете да я рекламирате и не се опитвайте да я правите на светица, защото ще извършите голем грях, като сравнявате светиите с слугите на дявола. Има такъв начин на влизане във връзка с отвъдния свят. Някой дявол идва, представя се за Святия Дух или за някой ангел или за някой светия и казва на човека, който е бил измамен: вземи сега химикали един лист и аз ще ти диктувам. Но вместо да му диктува, ръката му започва да пише. И аз познавам такива хора, които са написали цели тетрадки с объркани, наистина объркани неща. Уж
че прославят Бога, а в действителност съветват хората да правят точно обратното на това, което говори Божието Слово. Това е така нареченото автоматично писане. Има случаи, когато незрящи хора, такъв дух им казва да вземат четката и да започнат да рисуват по платното и те рисуват пейзажи или рисуват нещо. Но тези пейзажи са наситени с демонично присъствие. Това не е библейско чудо, това е дяволско чудо. Едно младо момиче беше изцелено от неизлечима болест, лупус. Лекарите, професорите, 24 души професори беха казали, че тя ще живее 5 години. Тя живя 15 години. Но нейните близки се отклониха, особено бабата, която беше обещала в храм паметника Александър Невски, че ще свидетелства на професорите, ако Бог изцели внучката й. Тя се оплаши, отказа да свидетелства, а после започна да слуша такива хора, които се занимават с автоматично писане и рисуване. Беше поставено на условие на майката и бабата, ако искат това дете да бъде изцелено, те да обещаят пред Бога, но те отказаха да обещаят. Момичето почина. Но връзката им с такива хора докара голямо проклятие в дома им. Появила се една жена, която започнала да пише с една химикалка по един картон и от написаното се разбрало, че сега те трябва да занесат едно яйце, да го заровят в гроба на починалото момиче и след това да направят нещо с това яйце, за да разтурят магията, защото момичето е починало от магия. И като направят това, им обещала ясновидката, това момиче ще се прероди в дете на сестра. И тези жени, които твърдат, че са православни християнки, че вярват в Бога, послушали тази лъже пророчица, извършили това дело, занесли яйцето, където според тях и според чародейката се намира сърцето на покойното момиче, заробили го там. Яйцето стояло 48 часа, а по-натам какво са направили не знам. Но вместо това момиче да се прероди в дете на сестра й, сестра й катастрофира и загина. Такива са резултатите от делата на чародеите. Не се занимавайте с подобна дейност. Не им вярвайте на тези автоматични писачи, дръскачи и художници. Защото там действа духа на Антихриста, духа на бащата на лъжата. Технологиите на окултистите са най-различни, но чрез призоваване на окултен дух, те търсят начин да открият диагнозата, след това по същия начин откриват билката, за която е необходима за изцеляването на този човек. Докато този, който е отишъл да се ползва от услугите им, бъде натоварен и демонизиран. На сън чух думите на Господ Исус Христос. И той ми каза, в последно време
медицинските групи, на окултистите и на дановистите ще бъдат използвани от черния Карл. Аз го попитах: Господи Исусе, кой е този черен Карл? А той ми отговори: дяволът. Затова, скъпи брати и сестри, не тичайте при тях. Пазете се от тях. Търсете научната медицина, търсете помощта на църквата. Бягайте от окултистите. Всеки, който не носи Христовото учение, няма Бога. Тук искам само това да ви кажа. Всяко учение, което заобикаля жертвата на Господ Исус Христос и ни предлага друг път на спасение, е ерес. И всяко учение, и всяка религия, и всяко вероисповедание или деноминация, което ни предлага жертвата на Божия Агнец на Голгота плюс нещо друго, също е ерес. Защото такова учение твърди, че жертвата на Божият Агнец е недостатъчна за спасението на нашата безсмъртна душа и ни предлага още нещо. Разбира се, ние сме задължени да спазваме много неща, но не можем да проповядваме, че нашето спасение става по друг начин. Чрез изтезаване на тялото, чрез пости, чрез хиляди повтарящи се молитви, чрез каквито и да са други неща. Защото напоследък точно това прави духът на Антихриста. Той ни предлага много доктрини, учения, но засенчва изкупителната жертва на Господ Исус Христос. Невъзможно е спасение на човешка душа без Неговата кръв и без Неговата жертва. Затова учение, което идва при вас или учител, или евангелизатор и ви казва: вие трябва да се спасите чрез еди какво си, еди що си, и не споменава жертвата на Божия Агнец, не го слушайте. Той ви проповядва друго учение. Много християни подценяват присъствието на духовна отрова в домовете си, която после може да попадне в децата им, в внуците им и да даде много сериозни поражения. Очистете домовете си. Очистете и изхвърлете от домовете си всяка богохулна литература, видеокасети или картини, с които се гаврат или подиграват с нашия Господ Иисус Христос. Естествено е, че касетите могат да бъдат изтрити и на същото място да бъде записан некой
християнски филм или нещо, това е християнска музика. Не подценявайте тия неща, защото те са много важни. Те стоят в домовете ни като мерзос. Свидетел съм на няколко случаи. Отидахме да се молим за една парализирана жена в Стара Загора и изведнъж Святия Дух дигна главата ми и ми посочи една книга в библиотеката. Върху тази книга блесна една тъмно-червена звезда и аз казах на мъжа й: свали тази книга от библиотеката, защото тя пречи на изцелението на съпругата ти. А той каза: аз знам коя е тази книга. Тази книга е написана от един окултист, но той е мой съученик и със студенти, ние сме големи приятели. Тази книга е с автограф и аз не мога да унищожа тази книга. Тогава брат Иван Бабулев, с когото бехме заедно, ми каза: брат Петре, ние нямаме работа тук в този дом, където са на почет окултистите. А те ни спряха и казаха: ама няма ли да се молите за нас? Няма ли да се молите за съпругата ми? Не, няма смисъл да се молиме, щом като в твоя дом е на почет един окултист. Отидахме си, мина доста време и веднъж срещнах тази някога парализирана жена в една църква. Попитаха какво стана, а тя ми отговори: изгорихме книгата на окултиста и ето ме жива и здрава. Разбирате ли какво значение имат тези мерзости, които внасяме в домовете си? Бог казва в Словото: и да не внасяш никаква мерзост в дома си, в жилището си. Мерзост, която хули Бога, която се присмива на Бога, която изопачава Божието Слово. И още един пример. Молехме се за един човек, който беше извикал Сатана. Ела, Сатана, за да се разберем. И той идва, сковава го и почва да го мъчи. И този млад човек казваше, че ако не вярваше, че има Бог, и че не вярваше, че има ад и че през вечността ще бъде мъчен така, самоубийството би било за него решение. Ние се молихме за него и аз имах откровение, че той има в дома си една книга, която ако не я изхвърли от дома си, той не може да бъде развързан и освободен. Той изплака и казва: абе, няма такава книга. Но когато си замина за град Елена, ми изпрати един колет и в колета беше книгата «Доктор Фауст» от Гьоте. Като последвал примера на доктор Фауст, и този човек решил да извика дявола и да го използва, за да върши чрез него чудеса. За съжаление, тази книга се изучава в българските училища. Научих, че композитора Гуно е изхвърлил от операта Фауст всички богохулни реплики. Когато отворих тази книга, попаднах точно на такава богохулна реплика. Накъсахме на парчета тази книга и я хвърлихме в контейнера. На другия ден този младеж се обади по телефона и казва: освободен съм. Разбирате ли какво значение имат тези богохулни книги в домовете ни? Затова, брати и сестри, побързайте, направете си една основна чистка на библиотеките и домовете си. Изхвърлете всяка книга или видео касета или аудиокасета, която е с богохулно съдържание. Не внасяйте и в домовете си уж, за да прочетете, да видите какво пише в шифъра на Леонардо, защото
някои хора, християни, вече пострадаха. В един такъв дом, един образован, интелигентен човек внесъл тази книга, за да я прочете и след това да напише статия против нея. Но неговата дъщеря започна да пищи, да чува гласове и да изпада в неадекватно състояние. Затова не си играйте с огъня. Не случайно светият апостол Павел казва: сложиш ли въглени в пазвата си, ще си изгориш. Не е възможно един искрен, ревностен християнин да стане член на терористична организация. Изобщо християнина не може да убива. Гледах едно предаване с един много известен природолечител в Русия. Той бил даровит човек. Напредвал в кариерата, без да е член на партията. Извикали го и му казали: ти си кадърен човек, ние искаме да те направим голям човек, да бъдеш, да ти издигнем, да ти помогнем, защото имаме нужда от такива кадри. Какво трябва да правя? Попитал човека. Той сам разказваше своята история. Ами трябва да отговаряш на такива и такива качества, да обичаш партията, да обичаш своя народ, да се покоряваш на едино началието в партията. И след като му изброили много неща, които той трябва да прави, накрая му казали: трябва да можеш да правиш още нещо, да убиваш хора. Руснака казал: аз съм до тук. Аз не мога да убивам хора. Заминал за едно село в Сибир, започнал да се моли на Бога и така този човек станал един много известен в Русия природолечител. Партия, организация, която ви предлага да убивате хора, е, какви християни ще бъдете вие? Може ли християнина да убива? Има случаи, когато християнина трябва да защити семейството си, съпругата си, децата си и отечеството си. Но за да става член на една или друга партия, за да клевети своите сънародници, това не е работа на християнин. За съжаление, днес се използват компромати, клевети по адрес на един или друг политик и мнозина от християните повтарят като папагали клеветите по адрес на тези наши сънародници. Тук искам да спомена не само за физическото убийство, което е важно, разбира се, но има нещо по-важно. Душевното убийство. Духовното убийство на един човек или на един цял народ. А хора, които влизат в такива организации и тайни сдружения, техната задача е да се унищожи християнството. Как ще се унищожи християнството? Като се хули Господ Исус Христос, като се присмиват на християните, като проповядват други сатанински учения и философии. И такива хора, естествено, ако и да наричат себе си християни, ако и да палят свещи, ако и да се кръстат,
ако и да спазват различни религиозни обряди, в действителност те са си под проклятие. Защото Църквата Божия няма да бъде разрушена, няма да бъде унищожена, портите адови няма да и надделеят. Затова християните нямат място в подобни организации, партии, терористични организации. Тук възниква въпроса, каква е разликата между шпионаж и разузнаване. По време на война обикновено се изпращат хора на разузнаване. Занимание с шпионаж, доноси и клевети. Когато един войник отива на фронта на разузнаване да разкрие къде са позициите на противника, на врага, това не е грях. Но когато един войник разкрива собствените си позиции на врага, такъв човек е шпионин. И той рано или късно ще бъде наказан. Такъв човек е предател. А наказанието за предателство е смърт. Писане на доноси и на клевети. Нямаме време тук да говорим такива чудовищни клевети. Прочетох за мои роднини, първи братовчеди, които са прекрасни хора, които си отидаха от този свят, но тези, които са били около тях и са ги шпионирали и са украсявали поведението и държанието им, макар че в доносите пишат, те се ползват с голям авторитет в селото или в квартала. Как се ползват с голям авторитет? Хора, които вие ги оплювате. Затова се обръщам към ония, които вече са извършили този грех. Покайте се, господа. Покайте се. Отречете се от всичките си доноси и клевети. Защото наказанието за такива хора ще бъде страшно. Да пишеш клевета. Какво е клеветата? Ами лъжлив донос. Лъжлив донос. Така, например, в моето досие е записано, че аз съм син на висш офицер от царската армия. Баща ми никога не е бил офицер. Може би това е съвпадение на имената, може да е имало такъв човек, майор или полковник или подполковник Иван Велев. Но баща ми никой не е бил висш офицер, нито е бил офицер изобщо. Това е просто една клевета и тая клевета се е залепила за мене и тя си върви с мене и пред целия си ми живот. Моите началници и в казармата и после казва, о, ние знаеме, че и син си, знаеме кой е баща ти. И кой е баща ми? И това е направено с хиляди по хиляди в България. И те се чудят сега тия клеветници, защо са болни от раци, от тумори, защо катастрофират, защо загиват. Ми загивате заради греховете си. Искате ли да живеете? Отречете се от делата си. Ако сте го правили, кажете, съжалявам, Господи, отричам се от тия дейности. Отричам се от такава дейност. Християнина не може да бъде предател. Против роднината си, против близкия си, против съседа си, против родината си. Но аз слушах от моите обвинители, че християните в България били служители на чужди разузнавания, на чужди интереси. И когато се завърнах от една командировка, един от
обвинителите ми, когато му казах, ето ме, не останах. Там, където ти си въобразяваше, че ще остана, той ми отговори. Абе, може и всички християни да не сте предатели, но 90% от християните сте предатели. Така са били убедени хората. Ако искате да бъдете здрави, откажете се от тия клевети. И накрая, нека да ви кажа, че тия неща, които ние разговаряхме и от които трябва да се отречем, ако вие си спомните нещо друго, което ви изобличава съвестта, отричайте се. Отричайте се, ако Господ ви изобличава за изговорени лъжи свидетелства, за изговорени лъжи. Отричайте се, защото Библията предупреждава, че лъжи свидетел няма да остане ненаказан. Можеш да се обзаложиш, казва Божието Слово, че лъжи свидетел и клеветник, кръвопиец и коварник няма да останат ненаказани. Ако сте вършили тия дела, побързайте да се покаете, за да не ви настигне наказанието. Когато се отречеме от всички тия сатанински дела и викнеме към Бога, тогава ще се изпълни Неговото Слово. Ако людите, които се наричат с моето име, се смират, може ли един горделив човек да се отрече от тия дела? Той трябва да се смири, за да се отрече. И започнат да се молят. След като сме се отрекли, започнем да се молим. И се върнем от лошите си пътища, като се отречем от предишните си дела, тогава, казва Господ, ще простя греховете им и ще изцеля земята им. Драги зрители, нашата земя, българската земя, се нуждае от изцеление. Нашите тела се нуждаят от изцеление. Нашите души се нуждаят от изцеление. Затова не подценявайте този мирен договор. Той ще ви насочи в пътя, който води към кръста Христов, към Голгота, откъдето е извора на вечния живот. И така, нека да се молиме Бог да ни благослови, да ни пази, да ни помага и да ходим по Неговите стъпки. Не подценявайте греха. Нека Бог да ни благослови. Амин.